Добър ден на всички отново. Продължаваме с малкия звяр, тук е кормилото му. Сглобявам вече. Малкия звяр, да речем, че е готов. Тук бях променен от предния клип. Тук е... малко светлина ще ми трябва тук, добре. Тук сме готови, да речем. Ще го сглавим днес. Да се надяваме. Ще успеем да запалим даже. Да. Извинявам се за предния клип, че на тая мапа нямаш музика, понеже YouTube се търсят правата на музиките и нямаш музика. В смисъл такъв, той имаше, ама YouTube я спряха, тъй. Сега съм се обяснявал. Да преминаваме към клипа. Да не забравя да ви предам. Тук е на Байви Мишо Хондата, спряна паркирана тук до рафта. Паркирал съм я, тя ще е тук в днешния клип паркирана. Вчерен вариант е обаче, днеска бъде рисана. И тъй. Да продължаваме към клипа. И понеже забравих да ви кажа лайк, subscribe, да забравим, това е много важно. Тъй, нека почнем да сглобяваме. Почвам с пластмаса, защото тук после не мога да сложа заради кормилните глупости тук. Сега и сега не мога да си бъде котлирам. Камо ли после. Така. Сега не в коя котия набутахме глупостите. Евентуално да не е тук. Добре. Тук са глупостите. Така наречени. Болчета. Филтри много, маркучи. Тъй. Така. Малко светлината е зле за вас. И за мен. Също. Ама. Това е пропуск в системата. Резервуара първо. Тъй. Пускам един таймер да направим отново. Ма доста път, че има прекъсване, обещавам. Тъй, сложихме двигателя. Да кажем, още не сме го стигнали де. Веригата ще сложим. То до нея да се стигне де. Оп. Добре, махаме веригата. Ще стигнем двигателя. Хубаво. Вържим кабелите. Сложим кормилото. И ще почнем да го сглавяме. Да го редим. Трябва да се боили со. Не цялото. Някои части. Като ролбара, примерно. Насоха трябва да се заваря.
Лара го излъсках днеска. Малко така не съм още, ама ще го правя. 4 часа да го правих. Като цяло, да, набавим Хондата стои тук. И продължавам. Тъй, сега ще малко ще постържим с четката по кривка азпух, както му викат на тъстръвичка. АТВ-то със сложен двигател, както видяхте. Сега малко ще поочистим азпуха и слагаме го като цяло после. И забравих да кажа, с тези работи внимателно не го препоръчвам вкъщи. Сега не че аз много мога, ама опитвам се. Сега пазя се долу малко или много долу-горе. Ама да внимавайте с тези работи.
Тъй, напредваме, инсталацията е вързана, укрепена тук. Камъркучи. Тъй. Сега ще слагаме кормилото. Тук, така. Точно е тъй. Малко е побелял прах. Кашкурих вчера. Други работи. Те не са на клип. Те са за големия раптор, да го кажем. Слагаме кормилото. Да дадем контакта, бензина и дърпаме. След малко. Тъй, едно бързо обобщаване. Както казах преди малко, инсталацията е вързана. Уж. Аз ще сложим след малко. Спирачката сложихме. Гъста. Предната трябва да взема апаратите. Тези гуми трябва да са не балансират, центроват. Тук имаме малко кабели да слагаме. Тук и... да, ясно, добре.